Световно турне пълна драма. Постфактум. Това не е начина, по който Лешона ще си тръгне! Хей, мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. И искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да. За всичко съм готов, за живота нов и ще мечтая. И искам звезда да стана. Световно турне пълна драма. Постфактум. Добър вечер! Аз съм Джеф, а това е моята най-отлична партньорка Бриджит. И ние предаваме на живо за вас, защото имаме нужда от помощта ви, за да съберем пари за една наистина сериозна кауза. Знам какво си мислите, а може би си мислите... Моля? Каквото и да е, припомнете си последния епизод, когато самолета на пълна драма претърпя катастрофа в Ямайка. Каква трагедия! Която можеше да се избегне само ако имаха достатъчно бензин. Но водещият за нещастие пропиля бюджета на шоуто за декориране на личната си кабина. Хей, разбирам защо Крис не може да устои на позлатената вана. Освен ако не съберем парите нужни за бензин, има вероятност нашите приятели да останат в Ямайка завинаги. Пълна драма може да слезе от ефир и ние може да слезем също. Затова тази вечер ние ви представяме Пълна драма Телетон! Телефонните линии са отворени, така че моля ви, в името на нашата пълна драма, звъннете сега и дарете. Моля, посрещнете специалните ни гости, драматичните братя! За шоуто да пеем, за шоуто сме тук, това шоу обичаме. В Ямайка те паднаха, в Ямайка са в плен сега, зла участ, тежко им и горко. Ръка подайте, спасете ги. С ваша помощ те имат шанс. За той надежда, дайте ви. Пари ни дайте или край. Надежда за шоуто, пълна драма. Надежда за шоуто и то голяма, безценна помощ е това. Надежда за шоуто, пълна драма. Надежда за шоуто и то голяма, надежда и любов. И половин милион в зелено. Спасете шоуто, хора! Моля, дайте ни помощ! Дарете пари и любов! Точно така! Вие трябва да съберете 500 000 долара следващия половин час. Здравейте! Аз съм Блейнли Стейси Андрюс Охалоран и аз съм вашата водеща. Извини ме, но мислех, че ти ще си нашия репортер. Радвам се, че съм тук тази вечер и ще водя заедно с Джеф и Бриджит. Нали щеше да се върне на старата си работа в налов за знаменитости? Опита се!
Те казаха не. Аз ще ви информирам за сумата, която вашите обаждания и дарения наброяват. Това е номерът. Обадете се сега. Имаме награди. Ако дарите скромната сума от $25, ще получите кутия от неустоимо вкусните бомбони. Пълна драма, ям-ям, захаросани рибни опашки. Не се яде, съдържа на известни съставки, незаконни в някои райони. Пазете от деца. А ако дарите $50, ще получите специална оригинална тениска на шоуто Пълна драма. На пръв поглед изглежда съвсем обикновена, но когато я намокрите, става мокра тениска. Ако чувате сигнал за ето, не се отказвайте. Ще успеете да се свържете. Ако верни зрители като вас не започнат да даряват щедро, всички присъстващи сме обречени. А за тайфата в Ямайка кошмарът едва сега започва. Тази вечер трябва да съберем $500,000 и благодарение на вашата щедрост, за сега сме събрали невероятната сума от... Нищо? О, стига! Нека посрещнем първият ни гост и да насърчим нейните фенове да се обаждат. Добра идея! Тя не можа да познае собственото си гадже цели 6 епизода и обича да я наричат готината. Това е Линдзи! Здравей, Линдзи! Кажи ни за подаръците, които ще подариш на хората, дарили под твоето име. Трябваше да нося подаръци? О, червила! Точно така! Срещу дарение от $100 ще получите едно от общо 400 броя червила, които Линдзи беше приготвила за този сезон. Бройката е ограничена, затова по-бързо. Телефоните направо пушат. Линдзи има страшно много фенове. Да, Кейти и Сейди говорят една с друга, а Харолд проверява кинопрограмата. Дават извънземен купон 3 в киното на ъгъл. Което значи, че общата сума от дарения е... $203. Като 200 от тях са от майката на Харолд. В замяна на обещание да изчисти гаража. Маняк съм в чистенето. Изнудване? Браво на теб, готин! Но пред нас има много дълъг път, приятели! Хайде, хора! Нуждае се от това шоу! Без него аз съм просто хаймана с разкопчана риза в света на костюмираните хора! А може би Харолд има някаква идея? Някой от вас иска ли да види нов епизод от Пълна драма Бегълци? Ако ви интересува, обадете се сега. Няма да ви покажем нищо, докато не съберем 10 000 от дарения. Супер! Всички фенове на Езикиел и Дънкан, продължавайте! Те все още са безследно изчезнали. А може би не са. 10 000! Вижте, току-що събрахме 10 000! Първо, най-новите кадри с Езикиел, заснети от камерите на самолета. А какво се случва с нашият любим хулиган? Негови верни фенове ни изпратиха стотици кадри и снимки с него, така че тази вечер ще ви покажем двете най-добри следи. Ако сте фен на Дънкан и вярвате на материалите, подкрепете своя вод с дарение, без значение на каква сума. Първият ни клип беше изпратен от млад зрител от Тексас. Добре, това със сигурност е Дънкан. Дънкан в гъщеризон? Не. Но моят клип е достоверен. Вижте това! Пълна драма, бегълци в италиански стил! Това трябва да е Дънкан! Зрителите съгласни ли са, Блейнли? Получихме стотици обаждания по време на рубриката Бегълци и техните дарения добавиха огромната сума от $100. Следващият ни гост със сигурност ще донесе пари. Той обича да целува риби и използва думата мама 60 пъти повече от всеки друг младеж. Това е Диджей! Диджей е тук, за да предложи специална награда. Всяко дарение тази вечер ще участва в томбола и може да ви донесе. Вечеря, която аз ще приготвя и ще й се насладим заедно. Може би трябва да подсладим сделката? Диджей ще ви изпече суфле за вечеря. И... сладки? Но... това е Диджей! Всички много обичаме Диджей! Да, но знаеш ли какво най-много обичат хората, свързано с Диджей? Това са животните! Джеф, не съм наранил и муха, откакто съм у дома. Може би проклятието важи само за играта. Нека проверим! Време е за Диджей и рубриката за животните с любов!
Добре, Костенурче, бягай у дома. Трябва да излитам, приятелче, както и ти. За диджей този сезон може да е бил кратък, но беше много дълъг сезон за животните. А сега те излизат на сцената. Ако искате диджей да осинови едно от тях, обадете се бързо. Вау! Как знаеше, че ще стане? Знам какво се харесва. Аз наистина не искам да правя това. Защо не опиташ да се сприятелиш с тази малка козичка? Здравей, приятел. Не! Току-що ударихме 50 000. А аз знам как да ги вдигна с още 50. Зверове от целия свят, време е за вашето отмъщение. Мамо! Следва кратка почивка. Мисля, помнете, любовта боли. Световно турне пълна драма. Постфактум. Някой от вас е виждал Тайлър? Тайлър! Те ми крадат гланца за устни! Моля! В ефир сме! Ето ни нас! Наживо! Добре дошли отново в нашия телетон с най-висок рейтинг. Време е да научим от Блейнли колко е новата обща сума. Прав си, Джеф. Да видим таблото. Събрали сме над $300,000! Почти успяхме! Да, но сега след като студиото е опустошено, трябва да съберем още $500,000 за щетите. Трябва ни 1 милион? $1 милион за 10 минути! Аз съм сигурна, че следващият ни гост ще вдъхнови зрителите да се обаждат. Тя определено вдъхнови мен! Моля, посрещнете кралицата на ударите с юмруци! Лешона! Здравей, Харол, бейби! Нека видим нейното наистина уникално пътешествие до този момент. Изгубени в Египет. И това, ако не е карък, помогне или се махне от пътя! Това беше капката, сестро! Чакам този момент от цели 3 сезона! Лешона, от името на всеки състезател, който някога е страдал заради Хедър, благодаря! Мила, пак заповядай! Какво почувства, когато я фрасна? Слушай, беше год да сложа Хедър на мястото и няма спор, но тя все още е там, а аз не съм! Трябваше да нашамаря Алехандро! Разбирам, той е ужасен. С неговото зло съзнание и тази гладка коса и... дявол! Чувствам се леко облегчен от факта, че не съм единствения мъж, чието гаджет точеше лиги по този алемухлю. Да продължим. Подаръците и срещите явно не помагат, а този сезон на пълна драма на практика е мюзикъл. Ясно. Ако искате да чуете как Лешона пее, звъннете бързо. Аз бях достатъчно в това шоу. По-добре да потанцувам. Абсурд. Защото твоят глас е просто страхотен. И всички искаме да чуем какво би казала на Алехандро, ако имаше шанс. Нали, хора? О, да, разбира се. Само пей. Да, без танци. Капана паднах аз, добре да ти успя. Спечели ти играта днес. Добре ме чуй, сега ще дойде твоят край. Белята ти си търсиш май. Да! С твоите лъжи ума ми завъртя. Мъжете водички сте, да. Лети, Харол, сега ще ти покажа как се чувствах аз. Харесва ли ти в калта? Да! Сестри, ми кажете му, хайде вън. Сестри, заявете му, ти си фън. Сестри, поздравете го, нека той разбере, че няма срам. Уау! Сестри, изхвърлете го този газ. Сестри, заслужава той шут отзад. Сестри, подкрепете ме, нека той разбере, че няма шанс. Навън! Пълна драма. Ще дарите, ако тя спре.
Лешона няма да спира да танцува, докато вие не дарите още $100,000. Моля! Не! Няма друг начин. Моля, побързайте! Не знам още колко мога да издържа! Драги зрители, обадете се и дарете, за да спре с танците. Проявете щедрост и това ще спре. $400,000! Успяхме! Моля, спрете я! При музиката! Направо ги разби! Богиня си! Така е, Джинджи Философкиш! Каква е официалната сума до момента, Блейнли? Стигнахме 435,000 зелени банкноти. Значи сме на половината път до 1 милион. Това е краят. Още не. Имам една идея, но няма да ти хареса. Ако ще донесе пари, нямам проблем. Обещавам. Окей. Единственият човек, който е по-известен от Бриджит сред женската аудитория, е Алехандро. Това наистина ли е необходимо? Аха. Погледни го, Бриджит. От проучванията разбрахме, че хората обожават, когато точиш ли ги по сексихандро. Съжалявам, аз си имам приятел. Дори не гледам. Продължавайте с тези дарения и обещавам да продължа с драмата. Бриджит, наистина трябва да видиш това. Престани, Блейнли. Косата му още ли е на опашка? Стигнахме $600,000 за секунди. Тази драма! Благодаря ти, че си толкова спокоен, скъпи. Ти си върха. Лесно е да съм спокоен, когато ти си до мен, скъпа. Без целувки. Развалихте цялата драма. Поне опитах. Нека видим резултата. $721,000? Накъсам! Никога няма да стигнем до 1 милион. Вярвай в моята способност да запаля феновете. Представи следващия гост, докато аз се върна. Окей. Нашият последен гост е единственият участник в историята на пълна драма, който е напуснал шоуто заради нараняване. Ауч! Наскоро изписан от болницата. Моля, посрещнете всеобщият любим маняк Изи! Окей, нека посрещнем Мозъкозила. Здравей, живот на въглеродна основа, когато наричат Бриджит. Как се чувстваш? Здравето на Мозъкозила е с нормални показатели, благодаря. Тя отбелязва голям напредък с пространствено-времевата машина. Супер! Мозъкозила е на път да изобрети и портативна машина за понички. Джеф! Вече всичко е готово. Йоу! Изи! Отдавна не сме купонясвали! Здравей, живот на въглеродна основа, когато наричат Джефри. Граматиката ти е ужасна. Благодаря ти, старая се. Хей, къде изчезна телефонната тайфа? Ще разбереш скоро. Преди това ще ви представя напълно новата постфактум рубрика Мозъчен обстрел! Ето как действа мозъчен обстрел. Вие се обаждате и дарявате, а аз обстрелвам Изи или Мозъкозила с различни по трудност въпроси. Колкото повече дарявате, толкова по-трудни въпроси. Със сигурност ще искате тези въпроси да са супер, хипер, мега трудни! Удивителни животни. Някои имат по 3000 зъба. Джеф, какво правиш? Давам им това, което искат. От кога не си хранил хрущялните красавици, Джефри? От седмици. Един грешен отговор от Изи или Мозъкозила и оковите й ще се отключат, което ще я изпрати право при изглътнелите ако... Не може да го направиш! Изглежда като похабяване на блестящия и ум, Бриджит, но Мозъкозила обича да изпитва своя невероятен потенциал. Ако вие сте фен на насилието, акулите или въпроси на живот и смърт, вие сте моят човек! Обадете се бързо! Да? Завърти я, скъпа! Виж ти! 78 завъртания в минута. Удивително! Първи въпрос. География. Ниво на трудност? Голямо! Коя е столицата на Узбекистан? Стига. Ташкент. Верен! Следващ въпрос. Валутен обмен. Трудността? Брутална! На колко се равняват $2789 в йени? Елементарен. 21 милиона 981 хиляди 551. Да! Следва!
Математика. Трудността. Невъзможно! Колко е корен квадратен от 67? Детска игра. 8,1853527187245. Верен! Вау! Следва още едно завършено. Добре ли си му закозила? Кой? Чух нещо за сладко кисел сос. Добре. Това звучи като старата Изи. Странно. Това може да е проблем за телефонистите там горе. Яко! Хей, къде изчезна космоса? Правилата са прости. Мозъкозила или Изи, едно от вас трябва да обезвреди бомбата с вързани очи, докато телефонната тайфа бавно се спуска над басейна с акули. Моля те, музакози. Изи, трябва да обезвредиш бомбата. Бързо! Тя е куха. По-добре да я ударя с чук, за да съм сигурна. Еха! Това беше супер! Моля! Не те чувам от звънящите телефони! Стигнахме ли милиона, Блейнли? Дайте таблото! 1 милион долара и 1 цент! Кой познава феновете, а? Аз, Джеф, познавам ги! Моля! Заради вашата подкрепа, ние все още имаме работа! Дори Блейнли! И шоуто ще продължава! Затова бъдете с нас и следващия път за продължението на едно от най-великите реалити състезания до сега! Световно турне! Пълна драма! Моля!